И да, хора, както видяхте, просто вече нямам думи. 5-1 за Барселона. Реал Мадрид след този матч не знам какво ще се случи с тях. Треньора направо не знам какво ще направи. Но отново уникален гол на Рафиня, втори за него. 5-1 и просто не мога да си обясня тези неща. И хора, смятате ли, че това е дуспа или не? Фаул. Хора, смятате ли, че тук има фаул? Според мен има, но нека да видим съдята какво ще даде. Сега нека да видим съдята. И фаул има. Червен картон за Щезни. Вратаря е изгонен от този матч. И тук сега виждаме смяната на вратаря. И на врата мисля, че не съм много сигурен, но ще влезе и Няки Пеня. И той не е вратар, естествено, така че нека да видим. Според мен ще му вкарат 1-2 гола и това ще бъде мача. Но нека да видим, да не избързваме. И тук сега виждаме изпълнението на фаула и прекрасен гол на Родриго. Вратаря нямаше какво да направи и Няки Пеня, който влезе преди малко. Неспасяемо положение и да. Който загатва, че Лука Модрич е за топката, офудър за Реал Мадрид, центриране към близката града, където беше Родриго. Себайос, Кантран. Рюдигер остава в наказателното. Пеня беше сигурен в това, а така и в Шампионската лига. И Реал Мадрид и Барселона имат изключително натоварена програма, тъй като към мачовете им ще се включат и срещите за Купата на Краля. Тук Рюдигер му осигури заслон, след което Белингам стреля топката и беше повален от Кубарси. За Родриго. Той ще стреля. Това беше удар. Тук умишлено излитване. Видя ли как се завъртява? Обвинения за поведението на доста фенове. Уникален пас. Очакваше, че ударът му ще бъде насочен към далечния рол. И така, приятели, свърши матча между Реал Мадрид и Барселона. Финала на Суперкупата е спечелена от Барселона с резултат 5-2. Реал Мадрид могат много да съжаляват. Заслужена победа за Барселона.